Ако пускаш Google реклами, провери това до 17 август. Google променя начина, по който ще работят част от кампаниите и това не е апдейт, който можеш да игнорираш, защото можеш да загубиш бюджет. Апдейта важи за всички кампании, които са limited by budget, лимитирани от бюджета и използват Target. Пример Target CPA или Target ROAS. Това, което ще се случи е, че Google ще започне да доставя резултати максимално близо до таргета, който ти си сложил. Тоест, ако твоите кампании към момента се представят по-добре от твоя таргет, пример, таргетът ти е 10 евро, но кампанията ти се представя и получава резултати за 5 евро. Сега Google вече ще се опита максимално да доведе резултат за 10 евро. Тоест, това, което трябва да направиш е да влезеш в профила си и да провериш дали имаш това съобщение. Ако го имаш, кликни на Review Campaign. Тук също кликни на Review Campaign. Така, сега ще видиш ето това нещо. Имаш 3 опции. Можеш първо да увеличиш бюджета си, за да избегнеш този Limited by Budget, това да не е приложимо за теб. Можеш да промениш таргета си или естествено можеш да минеш на Maximize Conversions. Влез в историческото представяне на своите кампании. Ако имаш кампания, където за голям период от време кампанията се представя по-добре от таргета, задължително обмисли да направиш една от трите промени, за които споменах, защото в бъдеще от 17 август, повтарям, това няма да е така. Google ще се опита просто да достави кампанията с таргета, който ти си сложил. Така че се увери, че това е истинският ти бизнес таргет, а не е поставен там просто за да постави едно ограничение, над което да не преминават кампаниите.